И така, сега сме на филмовата улица. Има една-две статуйки, няколко плаката, няколко ръчички на известни актьори. Сега ще ги видите в кадрите. Знамето на полицията горе са вей. Сега отиваме на ето този парк. Това е на земята. И ето вървим към парка и към Busan Tower. Ще се качим на Busan Tower. Ето я и кулата. Вижда се на изображението на земята. Ето и ние ще се качим. Ето тук. Цак-цак. Качихме се. Така, качихме се с ескалаторчето до едно място. Ето това представлява. Все още се качваме нагоре към кулата. Ето още едно ескалаторче. Оказва се, че не е едно ескалаторче, те са 3. 4. Ето, качваме се на ескалаторчето. Има и да ни падне. Хайде още не ескалатор. Единия не беше малко. После как слизаме надолу, не знам. Помахай! Надолу пеша. Парка сме, има дори и картини. Някакви. Ето не. Ето какво представлява паркчето. И сега по стълбите нагоре. Хората се чуват. Има много малко туристи. Перфектно. Малко мрачно днеска. Ще видим, надявам се, морето. Ето, камбана номер 10, сигурно, която виждаме. Да. Я да видим. Ето. Никой не е удрял. Така се снимат на някой генерал. Ето, Драко напази кулата. Меленги с топки. Те се виждат по-добре. Пазача на кулата. Хайде, качваме се на кулата. То гледката през нощта и ще видим през деня. Минавам? Добре. 2, 1, start.
известните неща, които се намерят в града. Ами, почти всичко сме посетили, останаха едно-две неща. Кулата сме, асансьорът за надолу не работи и затова ползваме стълбите. Включваме за влога. Много сме странни. Не, добре. Така, видяхме кулата набързо. Посетихме парка набързо. И сега отиваме на разходка по някакви улици. Набързо. Не, на разходка по улиците не. Да хапнем нещо на някакъв маркет и ще видим нататък. Ще се включим от не знам откъде. И вървим към изхода, който е доста интересен. Виж, че се казва 4-те сезона на Бусан. Че яко. В матрицата съм. Тя нататъка. На камион сило. Той се въвия някъде. И така, влязахме на чисто, навън вали. Що да не? Тръгвам се, че много вали. Поне са разходихме преди да завали. Сега отиваме някъде на сухо. Нахапнем, да изчакам дъжда да спре и да продължим с туристическата обиколка. Чао от кулата. Чао, аньо! И вече тръгнахме се от кулата, вървим надолу. Надолу. Така, слизаме още надолу. Ето има неонови светлинки. Са ги измислили. Цак. Там. Цак. И слизаме на дъжда. Цъпи автобус. Стигнахме маркета. Един от входовете му.
Сега чаме да хапнем. Обаче много вали. Ето така се казва. Guangji маркет. Сега влизаме, дано да е по-закрито. Иначе е пазарна зона. Хайде да влизаме да хапнем. Вървим в маркета. Украсени с всякакви неща. Надолу също има. Ще купувам нещо за банята от тук. Търсим храната, ориентираме се по миризмата. Тенджери тигани, трябва да питам колко пари са. Няма място в куфара. Да, бе, тенджера ще купуваме такова. Ами тя е корейска тенджера. Ще готвим корейски манджани. Айде. Спирам, че е смешно. Излязохме от маркета, че то май е за домашни потреби. То е Guangji маркет. Ето го. Пресякаме улицата, отиваме в някакъв друг маркет, където се надявам да има храничка. Хайде. Това е корейския Одрин. На пазар сме. Всичко продават. Но не и храна. По-надолу и цигари продаваха. Цели стекове. Продължава надолу. Ай, насам продължава. Голямо. Само да знам какво ми трябва. И търсим ядене, то няма. Ай, там има един човек с шапка на готвач. Дано да е нашия човек. Опа! Продължаваме. Се шматкаме по маркета. Чорапки, шапки, гащи. О! Сядат хората. Така, намерихме храната, но се оказа, че е за купуване, да си го готвим вкъщи. Не е храната, която очаквахме. Прах, раци. Снощи ядахме раци. Тук ядки. Някакви риби, миди. Люти чушлета. Хайде. Ето. Да, оттам насам или как да го завъртим. Стигнахме до храната. Водорасли. Това всичко е водорасли, само че са различни видове. Как му удари миризмателна риба. Христия работи. Вижте, има някои столчета, значи може навътре да се хапа. Тук хората хапват, ма на крака. Стигнахме. Яде са. Яде ли са? Тук сме. Спирам. Ще ядем тук. Такова. Фишкейк. Седнахме на native заведение. Ще ядем фишкейк, дъмплингс. Ето го, да го покажа. Това кадрово нещо е рибено тесто. И аз не знам, ще го пробваме сега. Яде, пробвай. Как е? Тесто ли е? Не съм впечатлен. Не харесва. Голям мерак, да ти можеш да ядеш за него. Нищо с майо. Поръчахме още един кембаб, да може да хапнем добре. Ето го, това е прясно водорасло, много прясно. Това е отвъд. Най-накрая да ям нормален кембаб. Всички други са с биф, с риба, с люто, без люто, някакви сирена. Тук на пазарчето. Все още сме на Битака. Ето го, Битака те се казва. Те са няколко закрити Битака. То са единия, тук е другия, ние го подминахме вече.
И отиваме към някакво селце, което е на ръба на морето, там да се пошматкаме. Кварталче. Вървим към автобуса. Да ходим, да се поснимаме на това селце с малки улички, което върви успоредно на морето, кафенци, нещо да седнем да пием и ще закрием деня с темпъл, от който се вижда града. Хай, чао! Така проя продължава. Ние си чакаме автобус номер 70 да закара до това селище. Ето. Ето, така се казва от кварталче. Там почва главна алея на кварталчето. И ако подскачам в автобуса, майко мила, качват се хора. Така, в автобуса сме, возим се към това селище. Много се люшкаме. Тогасто спирачка. 이번 정류장은 부산대표트입니다. Къде сме, не знам. По пътя. Вече се включил от селището. Влизаме в острова, така се казва. 이번 정류장은 Където е 대동병원입니다. Това градче в момента отиваме. То е алейка с кафенци. Ето, да покажа. Yeah. Ще седим на едно кафенце. Времето не е с нас просто. Доста е бурно морето. И пак са на кефем на Макс. Гълъба на приветства. Така дорел направо. Ето тук по стълбичките надолу. Е така по стълбичките надолу. Минаваме през една пряка и излизаме на плажа към Вилиджа. Плаж ли не знам? Ето, излязах. Кофе лофо. То днеска бурно морето и миришна отвън. Да. Града не съм вижда много, ама. Ще видим нещо. О, ще ме взе чадъра. Ето. Така върви по цялата алея. По цялата алея. Стоп, вървим по Вилич. Долната алея, пешеходната алея. Това в синьо което е. Аз се притеснявам да не ме взе чадъра сега. Морето днеска е бурничко. Бая си, вале. Или баш на морето. Дъжда. Мост. Търсим кафенце. Какво е? Тук май ще седнем. Крем лате. Това не е кафенцето. Тук си поръчахме. Това е първият етаж. Кафето е готово. Седнах на кафенцето. Това е ябодка. Това е горещ хлад. Две бисквитки. Там посъжда. Да. И гледката. Вижда се.
накрая кафе и да пием нещо. Да седим на кафе. Да седим на кафе, да, на корейско кафе. На корейско кафе. Ето и бисквитки ядем. И аз имам така нещо шоколадово с студеничко. Ще им някъде другаде да цъкнем, да не е само тия кадър. Иначе алията почва от ето там, пешеходната, и върви по целия бряг надолу. А ние ще ходим ето тук на тази, която е с магазинчета и кафенца. Ето където вървят хората в момента. Ще покажем кадър и от други места. Чао! Това не беше кафенцето. Бяхме там на втория етаж. Хубаво кафенце. Ето я гледката. Доста стана бурно морето. Ама доста. Но пък уж не ли толкова, но... Сега положението е такова страшно в момента. Всичко, що срещна е мокро. Тичай, Мичо, тичай! Ама доста си вали и то насреща. Много бурно. Хората чакат за кафенце. Явно няма места. Красиви стълби. Яко. Продължаваме да вървим. Още едно кафенце. Сладолед продават явно. Симпатично. И тук е затворено. Мислим да продължаваме. Не се много спираме. Арт-шоп. Снимки на котенца. Явно тук ги рисуват. Бачим. Хората си хапат. От тия рибките, които са сладички. Дай така мериш на тях. Така продължавам да вървим по вода. Нали на късмет. Ето. Гледаме. Било красиво. Искам да се запазя чадъра. Здрав. Ето ме на фона на морето, където на картина. За кафенцето, може би заради лошото време всичко е затворено. Предполагам, че почти стигнахме края му. Яко. И тук е затворено. Розовото дърво работи. Ама ние няма да ходим там сега. Малкият принц наднича. Ето го гледа към морето. Кофе. Грин кофе, но затворено. Нищо. Ще се намерим нещо друго. Май, към края сме вече. Търсим изхода на това. Много дога вятър. В момента дори на долното пешеходно ниво вече са пълни с вода. Дойдохме от ето там.
И търсим изход от края на селището. Предполагаме по тези стълбичка нагоре. Именно там. Сега ще разберем. Чакаме си автобуса на спирката и това е положението в момента. Дъжд и вятър. Ето тук е входа за село. И вече пътуваме към вкъщи, качихме се на автобуса, малко сме мокри, но ще оцелеем. Прибираме се малко да се починим днеска, че този дъжд не е много окей да обикаля. Айде, чао за сега. И така в автобус номер 2 сме. Почти сме вкъщи, само след 30 до 40 минути. В зависимост от трафика. И малко да се стопнем, да се починим, може да видим да поспим. Да. И ако не спре да бъде, може пак да идем къщи.